Не си отивай, чуваш ли, не тръгвай. Така започва песента «Не си отивай» на Цветелина Наков, който посрещаме рано в неделя. Добро утро! Добро утро! Това е първата твоя песен, една сбъдната мечта. Точно така може да се каже, наистина с тази песен сбъднах една своя мечта. От колко време мечтаеш да имаш твоя песен? По-скоро, може би, от колко време мечтаях да се занимавам с музика цял живот. Цял живот и винаги съм си представил, знал съм, по някакъв начин съм усещал, че ще имам и своя песен. И след нея още се очаква да запишеш... С огромно удоволствие, дай Боже, да са хубави, стойностни песни. Да разкажем за «Не си отивай» по текстове на Дамян Дамянов. Точно така. Текстът е на Дамян Дамянов. Тук е мястото да благодаря на Надежда Захариева за невероятната възможност да изпея точно този текст на Дамян Дамянов. И как го избра? Замесен е Рафи Жамаркурсян в избирането на този текст и Снежи Петкова, защото може би е редно да разкажа, че споделих първо на Снежи Петкова за моята идея да направим песен. Тя пое това предизвикателство и ме подкрепи. Свърза с Рафи Жамаркурсян, предложи му. Той вече каза, ето тази песен предлагам аз, дайте да я запишем, да я направиме. И така, тя стана. Не е лесно България да се занимаваш с музика, да записваш песни. Не е лесно, определено. Доста е трудоемко. Който си мисли, че е, ето така просто штракваш с пръсти, сядаш и я правиш, има си доста работа по песента и около песента няма как. Като всяко нещо. За какво си пее в песента? Освен за любов. Точно за любов се пее, за една неосъществена любов. За една бленувана, може би, да използвам тази дума, любов. Той осъзнава всъщност, че няма да има тази любов. Ти си оператор? Аз съм оператор. В една от големите телевизии. И това пък е сбъдване на една друга мечта, която изпревари тази мечта. Може би така е трябвало и е за добре. Защото вече си изградих, как да кажа, име и професия. И сега вече пък почвам в една нова професия, една нова ампула. И е много интересно. Много е готино, когато можеш да съчетаваш и операторството, и пеенето. И безкрайно благодаря за възможността. Всъщност вече да мога да кажа, че смесвам операторската работа с музикалната и с пеенето. Защото ако не беше Снежи Петкова, нищо от това нямаше да се случи. Снежана Петкова. Много ми е приятно да ви чуя. Ти подаде ръка на Цветелин в тази негова мечта да изпее песента «Не си отивай». Да, от мен беше идеята и началото и така нататък. Подадох ръка, как да кажа, да, ние взаимно много сме си подали ръка, защото той пък е изключително талантлив, много дисциплиниран и наистина прави това, което зависи от него. Успя да ми изненада с професионалното си отношение към процеса, въпреки че той няма претенции да е професионалист, но прави нещата с много голямо сърце, много голяма отговорност и това наистина много помага в целия процес и той се справи прекрасно и в студиото, и като поведение, и в интервюта в последствие. И много благодаря и за вашата подкрепа, разбира се. Цветелин е твой ученик? Да, той идва при мен от година и половина, ако не греша, и да, се виждаме веднъж в седмицата. Но той страшно много израсна за това време, наистина, и затова преценихме, че е момента, въпреки че аз в началото бях против, но виждайки неговото желание и стремежа му да се развива, просто реших, че ще го подкрепя и не съм сбъркала. Аз не съжалявам, че създадохме такава красива песен заедно с екипа. Текста, разбира се, е на най-високо ниво, бих казала, на един класик, който е Дамян Дамянов. Също така подкрепата на Надежда Захариева ни е много ценна и на нейното семейство. И съответно автора на музиката и на аранжимента Рафи Жамаркурсян, който между другото тук пък в «Мелодия на водата» в Хисаря миналата година спечели голямата награда за песен. Така че ето сега има някаква препратка от тук, откъдето съм аз, към нашата песен, която се случи. Песента е изключително съдържателна, тръгвайки от текста на Дамян Дамянов. Един автор като Рафи Жамаркурсян, който не е толкова познат в България, но той е на изключително професионално ниво, даже в Пловдив на времето, като 5 годишен, защото той е класически пианист най-напред. Освен това е създател на
една много популярна група на времето, рок-група, той е там водещ вокал. Той е изключителен професионалист, в този са му викали още от дете геничето, като пианист, така че той не е случайен музикант, живее в Норвегия и там съответно работи, но той е много съпричастен с всичко, което се случва в България и с удоволствие прие да реализираме тази песен, защото той я имаше, тя не е написана сега, но просто си търсеше изпълнители и това се случи в лицето на Цветелин. Песента е много въздействаща, за да застана зад това, значи е имало защо. И за сега отзивите са повече от прекрасни. Знаете, че медиите са много голяма сила, както и вече сега тези, които са в интернет. Много се харесва от хората и твърдят, че това е наистина един свеж и нов глас на един човек, който си е в разцвета на силите, все пак Цветелин на 35. И съдържанието, и аранжимента, и целият проект, който беше пък и записан и смесен от Мага, който също е един прекрасен професионалист и колега. Екипа просто беше прекрасен и мисля, че резултатът е много повече от добър. Благодарим на Снежи. Едно Петкова. Огромно благодаря от мен, Снежи. Много благодаря и аз и на огромна двама ви. Огромна подкрепа си ни във всичко, което правиш. Мерси. И благодаря, да кажем, кой още ви подаде ръка на теб и на екипа ти? Моите родители ме подкрепиха в това начинание, което е ново за мен. И това няма как да не мерят. Това е огромно щастие. Всички да те подкрепят и да застават за теб и за идеите ти, и за желанията и най-вече мечтите ти. Това може единствено и само да те радва. С пожелания за още нови песни, Цветелин Наков ни гостува рано в неделя, както и неговата музикална преподавателка Снежана Петкова, а сега слушаме песента «Не си отивай». Не си отивай, чуваш ли, не тръгвай, не ме оставяй сам с вечерта. Ни себе си, ни мене не залъгвай, че ще ни срещне някога света. Светът е свят и колкото да люби, и колкото да плачем и скърби, като деца в гора ще се изгубим, щом за ръце с теб не се държим. Ще викам аз и ти ще се обръщаш, ще стига ли до тебе